Как се казваш и харесваш ли името си? Би ли го заменила с друго? Казвам се Саша и напълно резонирам с името си. Не би го заменила с друго. Но като доста малка ме смущаваше и се чудех защо всъщност не съм Александра. Какво те зарежда? Зареждат ме пътуванията, движението, промяната. Срещите с хубави и смислени хора. Общуването с природата, музиката, изкуството. Красивите жестове, малки или големи, на които човеците понякога сме способни. Какво те отблъсква? Пошелостта, простотията, ненужната агресия и злост. Как се чувстваш след въркшопа осезаеми творчески пътеки, който проведохте с Милена Станоевич с Бургас? Заредена, вдъхновена. Срещата с хубавите хора винаги ме променя за добро. Надявам се така да действа и на тях. Бъдещи планове? Поради така изразения зрителски интерес обмислям още една извънредна прожекция на документалния си филм "Родени от огъня", чиято премиера всъщност беше през 2021 в рамките на прекрасния филмов фестивал Master of Arts. А относно плановете на нашата компания и на Театър, предстои нещо много вълнуващо, а именно още едно и то по-продължително като време ателие през месец юни, което ще завърши и с представление и показ за публика.